Здравейте хора, аз съм SpiderBG. Аз съм Darkside. Така и днес ще правим 7 секунди предизвикателство на го за камерата. Ето тук са нещата. Няма нужда да ги показвам в Цвета, ще ги видите в време. така. Кой е първи? Да играем камък ножица хартия. Кой да е първи? Камък ножица хартия. Раз, два, три. Раз, два, три. Аз съм първи. Ти предизвикаш. Не един път се предизвиква. Okay. Къде е топката? Искам за 7 секунди да напишеш 5 пъти фък. Иначе се цена след тази топка. Пак няма да успея. Колко пъти? Край. Така. Сядате. Чакай, покажи се. Така. Ловичката. Малко дебела става топка. Сега си ти. Малко гадно. Чакайте да видя. Искам. То може, мисля, че ти да си избираш колко секунди искаш. Не, само 7. Ами искам за 7 секунди. Искам за 7 секунди да преброиш колко такива от моите клечици от тортата за рождения ми ден имаш. Чакай да ги оправим. Първо трябва да се събране така на кучинка, за да по-да... Значи, Едно, така. 2, 3, старт! 1, 2, 3, 4, 8, 5, 9, 6, 7, успява в последната секунда. шампион. Значи пак съм аз. Така. Извикам за 7 секунди. За 7 секунди. Да ми донесеш телефона. И да си направим едно хубаво селфи. От кога почва сега? Да. Чакай, няма да почвам от сега. Това го остави. Значи отново почваме. За 7 секунди да ви знаете, да ми донесеш телефона и си направим едно хубаво селфи. No. Сега ще ви покажем селфито. Малко се е размазало, ако виждате. Малко се е размазало, нали пак ще направи? Нали пак направихме хубаво селфи и изглеждаш хубаво. И сега получаваш точка. Чакай. Аз за сега... Опа. Така. Значи... Едно. Айде. Така, давай ти си. Сега, искам за 7 секунди да напишеш не съм аз на листчето. Сега почваме. 1, 2, 3, 4, 5. Готово. Ето. Окей. Съм аз. Започваме. 2, 1. Така, той води 2 точки. Аз съм една точка. Ето вижте тук на листчето го записа. Не съм аз, да не е излагал. Аз не съм се пише. Аз съм не. Защото съм наобратно. Наобратно, аз съм не. И искам за 7 секунди. Къде е топката? Той трябваше да се седи. Не знам. Му се таня сам. Изпускаме целия, защото малко гадно се чува. Искаме този телефон. За който телефон? Беше стария на майка ми, няма нищо, не работи. Значи искам за 7 секунди този телефон. Да се опиташ да го включиш. Няма как той да работи! Да отидеш долу в туалетната, да пипнеш вратата на туалетната и да го тук. За колко? 7? Не, ще го увелича на 10, защото е доста далечко. Ама не тук, долу. Да, долу, навън. Да, долу. Значи, 3, 2, 1, старт. 1, 2, 3, 4, 9, 10. Край! Край!
15 секунди. Максимум! Така, ще направя. Седам аз. Аз съм аз, айди. Чакай, брат. След тъпщо. Нещо се да? 3-1. Не, 3-1, още 2-1. Не. Ти дори не си изпълнил. А, да. Не. Айде, Значи? предизвиквам се 7 за... Аз съм бе. Да. Чакай, ходим да пия вода, аз ти слушам. Ще да те предизвикам едно нещо свързано с каната. Предизвиквай държи. Предизвиквам те да Не мога да изпия до половина, защото твърде много. да изпиеш някъде ето до тук, ако можеш. Добре. 3, 4, 5, 6, 7. Не, точно. Не, даже... Не, много малко става. Много малко Аз става. не трябваше да спирам да пия. Дай, трябва да го... Са 3. Това го махаме. Пишеме 2 на 2. И да хора, абонирайте се положително за канала ми, защото аз нямам никакви абонирания. Не го Как? искам. What the fuck? Нищо. Така, Ама как? Фак? Ти тук виждаш така по-светло от този, виж на камерата колко. Да, знам. Значи, предизвиквам се 7 секунди. Ми вземеш таблета и да ме напишеш първата. Виж се хора. Тя е много лесна. Тук е видео. Може. Да. 3, 4, 5, 6, 7. Да. Ето как ми е първата. Ей, бил съм бе. Да, друг път. Нещо смешно пише. Така. Чакайте да намерям. Не, искате ли така? Като някой не победи, да го така да го ударим на палка. Ето ударя се тази вече. Ето е тук. Не, аз не търся топката. Къде ми е топката? Умията ще е 1000 ли? Не. Не, телефон. Те да намаря, какво ще утърси? Вече ще ми трябва сега за предизвикателство. Его е. Значи, Напием вода. предизвикам те за 7 секунди да познаеш в коя ръка държа твоя телефон. Ма имам предвид, аз ще ще разместваме. Така ще ги местам. Бой, наглас. 1, 2, 3. 1. Знаете? Таман тръгнах да го местам. Наглас. Още първи път. Сега сме 3 на 2. Искам. Почти да също. Хора! Измислих едно предизвикателство, извинявай. Първо ти. Искам да познаеш. Аз ще кажа кога да почваш. Искам да познаеш коя ръка ми е таблета. Кажи кога почва. 3. Да. Тук. Шпаки. Получавам. Така е моето... Пак! Не, ти... Чакай да го предложа на камера. Не, точно сега. Това ще е едно предложение за вас. Сега. Вие ще... Това е само за вас, им пред не от нас. Те ръкавици на кой са? На мен, SpiderDG, Darkside или един Big Meat, който май не се разсърди, защото не го бях вкарал тук, тъмън щеше да дойде в след тая. Или на Big Meatко, или на мен, или на Darkside. Или на Dark World. Или на Dark World, да. Вие избирайте. Това помеждуто е така. Давай ти си. Последното предизвикателство От този клип. Даже е решаващото дава 50 точки. И трябва да познаеш. Значи, сега, това е подобно, мисля, че на гатанка, но мисля, че... Не, аз не мога да се сетя за гатанка. Аз съм много добър гатан. Сега знам. Май да се сетих, но хора да знаете, ако гледат по-малки деца,
не слуша. Добре, и ако не го познаем, в коментарите да го познаете. Сега. Има две кръгчета и един салам. Отгоре с кавяло, що то? Хуй са сперна. Да. Знаеш ли Да. Сега ще жонглираме на клипа. И 50 на 10. Ето хора, вижте резултата. Ето го миналото. Ето го първото. Ето го първо. И това ще бъде от този клип. Надявам се да ви е харесало. Ако е така... Абонирайте, subscribe се за мен, за Darkword, за Big Mitko, за това, за мен, забравяй да го кажа. И за Dark World. И да. И да увидим.